Ето нещо ново. Това е една икона на Свети Никола, току-що е излезнала от печат. След като я свалихме от принтера, ги отсветих на ръка с сребърно и златисто и се получи това. Това е Свети Николай Чудотворец. Това е иконата. Размерите на иконата са 104 на 44 на 150 височина и тежест около 100-102 грама. Ако някой желае, може да се закупи само за 9 евро.